Да, ние само... Здравейте хора, това е приятелката ми. Уа! То се затъмни. Почти такова правило. Много е яко. Започваме. Много е яко тук. Много е яко. И това момент ще Първото дойде. спагети трябва. Кой е? Ето. Да порасне в този момент ще дойде. Гледайте трета част, вече съм си ги сложила и тук. Чашката си Да, това защото в този момент ще дойде. Аз не съм отворен. Отворен би било, ако ти кажа, че аз ще я платя. Това е отворен. Аз ти казах, Ама то може и казах, че и без този момент ще дойде. И с частните бизнеси може да го кажете. Да, не за 200 лева. Добре хора, малко е странно тук. Ама ние където прохождаме още не искаш 300 лева. Ще ви Айде, взимай си. трета част, всичко вече ще е отворено, ще е сложено тая купа. Още сме малки. Да порасне мини. Обичам ви! И Ники ви обича!